Ораторът на 21 век. Подкастът на Института по риторика и комуникации. За риториката от Древен Рим и Древна Гърция до медията, бизнеса и политиката в наши дни. За риториката като начин на живот. Вашият водещ е професор Иванка Мавродиева. Здравейте! Започваме нов формат на подкаста «Ораторът на 21 век» – видеоформат. За мен е огромно удоволствие да представя участника. Това е доктор Еньо Савов. Ще започна с благодарностите, че когато вървеше проектът Refine – риторика за иновативно обучение, той представи своите възгледи в такъв формат – и ние отново продължаваме в една устойчива форма. Темата най-общо ще я наречем убеждаваща комуникация или видове комуникации в различни сфери на обществото. Накратко за него той ще допълни: по образование юрист, доктор по право, преподавател с опит като консултант на парламентарни комисии. В момента е общински съветник към Столичния общински съвет, с активна гражданска позиция и с умение да говори, което той формира във времето. Да започнем с това как се става комуникатор, оратор днес в много променящото се време, когато ти не си единствено и само в една сфера. Първо благодаря, радвам се отново да бъдем заедно, професора. Говорили сме си колко пъти. Благодарение на вашите насоки, наистина имам възможността да говоря пред както големи, така и малки аудитории. Наистина, риториката трябва да бъде адаптирана спрямо на първо място публиката, пред която ще бъде изнасяна. Когато сме в университета, ние основно търсим да преподавам нещо, което е на по-научен език, по-близък до този, който хората ще използват след това в професионалното си направление. Когато обаче имам срещи, да кажем, с избиратели или с граждани... Да, в момента сме в кампания, точно така, месец, това е пример. Трябва да бъде по-лесно смилаемо и по-достъпно до тях. Тогава не се изисква толкова много задълбаването в терминологията или задълбаване в конкретната тематика, тъй като се рискува в един момент да се изгуби публиката и да не бъде ясно какво иска съответния човек да каже. Е твърде абстрактно, помпозно, отнесено. Дори на моменти отблъсква, което не е хубаво. Затова трябва да съобразим говоренето си спрямо аудиторията. Това е първото. Второ, метода, по който говорим. Веднъж е наживо, когато можем да излъчваме, да обясняваме, да говориме. Второто е чрез видео, както сме в момента, което хората от удобството... И отчитаме, че ще ни гледат социалните мрежи, мейнстрима, малки екран, дисплей, а не онова голямо пространство, да, което е една или зала. Да, някаква зала, разбира се. Тук отварям скоба, вие ми напомняте и също нещо много важно. Дори вече самите социални мрежи имат своята аудитория, която ги използва. Да, мини-таргетите. Точно така. Ако кажем, че Фейсбук е за едно по-зряло поколение, което търси повече информация, повече политическа насоченост, повече конкретни теми, които да бъдат засегнати. Както да кажем, казват вече за бабите, лелите и мамите. Да, да. От друга страна е Instagram, който е основно снимков материал с много малко текст. От трета страна Twitter, където пък е основно текст. Вече имаме TikTok, който е доста актуален, пък само с видеосъдържание. Но виждате, че да кажем, модерните политици се опитват да се съобразяват с това. Ще дам пример веднага с Съединените щати, където Доналд Тръмп първо управляваше, това беше в рамките на шегата, но управляваше цялата държава през Twitter, след което имаше забрана да влиза, но това не му попречи той да създаде собствена мрежа, от която в момента продължава да пуска информация на своите избиратели, така че важно е да се намери начина, по който да стигне посланието до широката публика.
И да говорим с ваши опити като участие в международни форуми и ориентиран към международното право и въобще цялата стара съвременна история. Тази година за пръв път се появиха в щатите изцяло аватари на политиците, и не само на Тръмп, но и на Байдън, и след това пародии, перифрази. В нашите географски ширини също се появиха едни опити, които бяха, ще си позволя да го кажа, малко на равнище художествена самонадеяност. Как се убеждава? През аватара, модерния комуникационен канал, социална мрежа, или на живо, или някакъв смесен вариант? Ами тук трябва да разграничим, колкото и да ни се иска. От една страна, ако отново говорим за президентския дебат и цялата кампания, която се случва в Съединените щати, те все още са на доста високо ниво. Знаете, че те и AutoCue имат много развито, самата публика е подготвена много често с въпроси. Тези аватари не са сега извадени, ами са доста предварително подготвени. Докато при нас наистина се получи малко гротескната ситуация, така че тези аватари да олекват и да нямат политическата тежест, а и на моменти подготвеност. Така, те не минават нашите политици. Ние сме говорили с вас на истински тренинг за дебати. Не минават дори през мърдърборд, медийно поведение, адаптиране към социалните мрежи. Една част смятат, че си знаят всичко или ще минат набързо. И това не води до добри резултати. Или се предоверяват на пиарите, имаме такива нагледни примери, с великото проактивно медийно поведение. Безспорно, пиарите вече имат много водеща роля. На моменти те определят самите политики, които политиците ще следват. Или ги обличат в някаква продаваема, смилаема форма. Къде ги обличат, къде те самите ги диктуват, без да ги съобразяват с самата основа, която партията има и която по принцип би трябвало да защитава. Отделно, само ще штриховам, тъй като е доста дълга тема, самата изпразнена от политика, която бива водена в България, тъй като има цели партии, които се основават на отричане на историята, на миналото, подмяната на тези факти. От друга страна има цели партии, които са изцяло основани върху омразата, езика на омразата, отричане на и малцинствени групи. Не, популизма всички го използват. Това е неизбежно за популизма, но говоря начина, по който се комуникира към обществото, и много често невъзможността да излезе от една капсулирана група, така наречените твърди ядра, които по принцип би трябвало по презумпция да следват лидерите и съответно политическия път на партията, без излизане на тази периферия. Това можем най-ясно да го видим в ниските избирателни нива, които имаме. И очевидно не стигат посланията до масовия български народ. Но връщайки се на аватарите, за съжаление, ние виждаме доста авторитарни политически партии, в които ние имаме един лидер и много последователи, така да се каже. Лидерски партии. Лидерски партии, които много трудно можем да си ги представим без съответния лидер, който е бил в основата, дали при създаването, дали после при най-добрите времена. А тези несистемните партии, които влизат или са резултат на политически инженеринг, както и да го наречем партийно строителство, доколко те играят добра роля в едно плуралистично, многопартийно общество, в гражданското общество, като се позиционират през политики, през идеологии. Значи ораторът казва нещо по значими социални теми или казва нещо важно, вярвайки в една идея, дори да не го наречем идеология, или следвайки една платформа. Тук има една много голяма аморфност или разминаване в начините на общуване в обществото. Ами вижте, на последните избори точно такъв феномен беше наблюдаван в една от партиите, която влезе без никой да е запознат нито с платформата, нито с политиката и нито с хората, които влизат в парламента. А някои станаха депутати без да бъдат членове на тази партия. А някои станаха и да, може би в последния момент се е наложил. Но там е интересен феномен на начина, по който те комуникираха с
широката публика. И отново стигаме до този балон, в който сегашните политици са се затворили и все едно се опитват да мобилизират собственото си политическо ядро, без да излязат навън. Да, вие оказахте капсулиране, но в онлайн среда, дори в млади групи, т.е. виртуални общности, по-трудно ще ги наречем, но ехо стаи, в които те също са затворени, капсулирани, се самооблъчват от сходни послания и вярват на тези, които ги изпращат. Една ригидност, може би, се наблюдава в различието на другите към другото. Отново ще повторя, тук беше наистина феномен тази ситуация, защото изцяло кампанията беше изнесена в медийното пространство през именно такива проксита, които обаче стимулираха интереса към тази партия. С вторични малки клипчета в ТикТок, вирусен политически маркетинг и подкасти, малки медии, така наречените вторични, третични проксита. Обаче те достигнаха до хората. Те достигнаха така до хората. Така ги убедиха и друг анализ. И тъжното е, че не се взе добрата практика от този начин на комуникация с широката публика, защото, за съжаление, партията имаше своите вътрешни проблеми, поради които не се разбра все още какви политики ще защитава. С интерес очакваме да видим дали отново ще мине процентната бариера, но тук трябваше самите системни партии, така наречени, да обърнат внимание на начина, по който тази партия промени наистина революционно политическия модел на агитиране. Защото тя изцяло, както говорихме, с кратки клипове, с тиктоци, с надписи, с субтитри, с хора от всякакво социално ниво, успят да привлече необходимите гласове. Периферията активира тези недоволните, пасивните, може би от интерес. Помните, с вас сме говорили как Обама също прави революция в предизборната кампания през социалните мрежи, да. 2008-2009 година. Тук наблюдаваме ориентиране много бързо към създаване на политическо медийно съдържание преди една кампания, за да се станеш разпознаваем в точно тези, може би, периферни, не особено активни или неориентирани български граждани. Това не е обида, те просто се опитват да разберат. В начина си на комуникация аз вече бих извел три модела, които можем да кажем на общуване с избирателите. Първият е системния, в който съответната партия постоянно, чрез социални мрежи, чрез медии, чрез интервюта, чрез всякакъв способ, информира за своята работа, за своите политики, за своето несъгласие. Вторият тип е тези, които са от избори на избори, които очакват за този един месец или малко повече, но горе-долу в този диапазон, да успеят да достигнат до максимален брой избиратели, което знаем, че е почти невъзможно. Истината е, че след подготовката следващите избори започва в деня след последните. И вече стигаме до третия модел, който вече нееднократно коментирахме, който е изключително модерно хибриден. Както казахме, той не е от досега познатите журналисти, досега познатите интервюиращи, то е от така наречените хора от народа, които обясняват на своите съграждани, близки, познати. И това, което аз станах свидетел, беше много интересно. Всички сме свикнали да гледаме дебата по телевизията, да очакваме как ще се развие той, да има предварителни тези, които ще бъдат засегнати. Това, което сега забелязах, е хората в магазина, докато работят, пуснали се на телефона, на таблета, тези именно opinion makers, така наречени, които формират в обществото мнението, което да бъде насложено, което естествено води, когато дойде време за избори, да се знае да гласуват за съответната партия. Това е точно тази... И само да довърша, което обаче затрудни изключително много социолозите и те не успяха да хванат какъв резултат ще постигне тази партия. Говорили сме и за темата как класическата триада оратор, реч, аудитория се променя. От Web 2.0, 3.0, особено социалните мрежи, когато нямаме един оратор, съобщение, реч и оттам нататък аудитория с обратна връзка. Дали ще ръкопляска, ще хвърля
яйца или ще дига знаменца. Тук всеки може да бъде ретранслатор на медийно съдържание, включително не в буквалния смисъл лидерско политическо послание, а това, в което аз вярвам, и затова те са opinion leaders. Те не са ония инфлуенсъри в маркетинга. Те не са прасюмарите в оня класически бизнес корпоративен свят. Но може би в бъдеще, освен аватари, политици ще се появят и политически прасюмари. Ето този тип избирател, потребител на съдържание става автор, управлява го, менажира го, но не достига до много големи групи. Да, новата политическа комуникация извън мащабните многохилядни митинги 300, 500, 100 хиляди души. Точно. Но там са силните повлиявания или за момента за тези избори. Точно така, точно така. Аз това си мислех, че най-близкият модел е именно този, който се вижда в бизнес средите като мрежови маркетинг. Аз имам един продукт, който изцяло лична основа ви го препоръчвам, на вас ви хареса и вече вие сте този, който гарантира за съответната марка. И ти вярваш на този Точно човек така. И оттам потребяваш стоката. А не се налага стоката. Да вярваш на лидера, който е някъде в небесата и никой не може да го види, пипне или нещо такова. Имаме именно такава партия, знаете, която вече няколко пъти влиза. Първо беше първа политическа сила, след това падна надолу, в която лидера така и не се е появил, макар да е широко разпознаваемо медийно лице, но и през Фейсбук и изцяло се явява от различни локации на своя дом или на други ситуации. Така че вече нещата са доста изменени и трябва час по-скоро да се адаптират. Това, което говорим, е наистина вече, аз съм го гледал все още в по-скоро научно-популярни филми, но ситуации, в които съответната политическа група използва изцяло измислен аватар. О, да, вече появиха се. Дали е се, някакъв талисман, дали е някакво любимо животинче, същество и прочие. Убеждаване прес. Прес, точно така. Тъй като то е достатъчно... вече виждате, че имаме дори цели Instagram профили, които са монетизирани, печелят пари, да, с изцяло изкуствено генерирани снимки. Така че изкуственият интелект създава и клипчета. Същество. Представят ни царе, крале, абсолютно изкуствено създадени гласът, voice-over. И докато преди 10-15 години говорихме уау ужаса от троловете, които са взети или трансформирани, развити хейтери, вече има и тролове, които още функционират, но не в онази така бързо мрежова разпространителска функция с положителни и отрицателни клишета. Тук идва публиката, която не е и не иска да бъде пасивен получател на съобщенията. Но и не вярва тотално на тези тролове. Те не са толкова някакси политиците с извинения към вашите функции. Не всички проумяват, че избирателите имат своя позиция. Не са онази безлична аморфна маса, нито младите. Те може да не излизат с директни участия, ама няма да се подадат на преди 20-15 години да използваш Twitter за бързо информиране или Facebook за бързо мобилизиране, да излезнеш. Точно така. Точно така. Не се дава сметка, че избирателя сам по себе си е водещата фигура, не последващата. Не тази, която ти трябва за да бъдеш избран, след това да използваш и да употребяваш своите политики, ами този, за когото го правиш. И тук е въпросът, нали, малко по-рано зачекнахме как може да бъде изследвано резултата от тези вече нови методи на убеждаване, на говори, на риторика. През социални медии, през всякакви алтернативни канали. Те си имат вайбър групи, всички така, ходове, блокове, села, региони. Точно те са така. Участници и вярват на тези вътрешни лидери на мнения точно във така, форумите, но не буквално. Те са активни, коментират. Те самите участват при тези канали, на някакси, помните местните избори, участвахте. Миналата година изпуснаха го това нещо, като анализ и някои като канали. И прогнозите бяха съвсем различни. И обаче има бягане от коментира се тези избори, миналите, аз също съм го анализирала, няма дебат, първо лидерски, второ медиен
Дори виртуален да бъде, пак е възможно на уебинар. И трето, няма онова разбиране за дебата за София. Дебата за дадена социално значима тема. Това вярно е по-сложен формат. И вие го казахте преди малко. Да има подготовка. Значи един път социалните мрежи, този диалог, форумите, групите, хостайте. И от друга страна, онова ниво, в което ти излизаш в единоборство. Заставаш, аргументираш, контраргументираш. Защо не се получава това? Бягат ли, не са ли подготвени, опасения ли, има някакви от практиката? Вижте, от една страна всичко това, което казвате, е вярно. Наистина подготовка липсва, но трябва по-дълбоко да се заровим в проблема, а именно в какво да са подготвени. Все по-малко вече политически партии излизат с платформи. Все по-малко политически партии имат ясна идеология, която те ще следват. Или си приличат половината или две трети от нещата. Не бих казал, че си приличат, защото те не казват конкретно каква е тяхната политика. Ние вече нямаме ясен политически спектър, център, център ляво, център дясно, само ляво, само дясно и така нататък. Има голямо размиване. Вече виждаме, че така наречените десни са по-леви, така наречените леви отстояват доста зелените десни политики. В България са позиционирани зелените различно. Са позиционирани различно, държави. Да, имат на моменти конкретни теми, които защитават с някакъв особен интерес и така нататък. Така че тук да започнем първо от това. Много малко партии отстояват конкретна политическа платформа и позиция. Второ, самите лидери, както казахме, в повечето случаи те са, както имат собствено усещане, благопомазани и те нямат нужда от подготовка. Те са родени готови. За съжаление, една от партиите, която привлече доста млади хора и доста активно работи с тях, някак си не успя да навлезе да в дълбочина, да подготви тези кадри, включително своите лидери. И виждаме постоянно едни медийни провали, които се случват, които обаче не действат отрезвяващо, че може би трябва да добавя да още малко основа, да има саморефлексия, корекция и подобряване, така че да се разшири. А се каза, не, те просто хората не ме разбират. Аз казвам много мъдри неща, но хората не могат да го разберат това поради еди каква си причина. Така че липсва наистина риториката в подготовката на тези лидери, съответно продължаващите по пирамидата участници в политическия дебат, защото виждате какви са дебатите. Дебатите много често, вие много правилно казахте, една основна политика, която може да обединява. Ние сме в ситуация, в която сме пред седми поредни избори. Ние сме в седми поредни избори, понеже никой с никой не може да управлява. Първо се поставят червените линии, след това се поставят приоритетите. Преговорите в името на каузата България и общи политики след това като реално реализуеми, а не като някакви абстрактни, привнесени, модерни, нерелевантни, несъвместими. Говорите за преговори, това също е форма на риторика и дебати. Случи се само един път за последните няколко години да гледаме наистина открито представяне на политики, дебат по тези политики и съответно намирането на общи тези. Всичко останало се случва в така наречените кулари, партийни централи, в което ние не можем да разберем какво ясно се договаря. Ама това може би индиректно повлиява на гражданите, на избирателите недоверие, защото това, че има показност по телевизията, не значи прозрачност на финалното вземане на решение, а предходните разговори, преговори, куларни, така да кажем, танцови стъпки, две напред, едно назад, ползите за кого ще бъдат. Има и още един момент, вие сте общински съветник. Някакси би следвал, поне от моя гледна точка, да се издигне реномето на общинския столичен съвет, точно като законодателна институция, едни дискусии, дебати в комисиите. Да, има пресконференции, изявления, брифинги, това е чудесно. Но софиянецът, столичният жител, избирателят, би следвало да има по-голям респект към тази дейност. Съзнайте, тя никак не е лесна, но тя е изключително важна.
Защото там се куват решенията за не просто пари, средства, кой трамвай да тръгне, транспорта, къде да се постигне озеленяване, каква корпоративно-социална отговорност, публично-частно партньорство да реализирате. А това е изключително важна дейност. Напълно вярно е. Все още смея да твърда, Общинския съвет и Столична община поддържат реноме на институция. Не е както гледаме в Народното събрание, паднало до исторически низини. 6%. Все повече и повече смея да твърда, че дебатите са по по темите. Ами, не винаги, но в много често от случаите. Ето дори днес имахме такъв дебат, в който макар и от различни политически сили бяхме обединени от общата идея за подобряване на един училищен проект, който ще бъде в доста дълъг срок да даде възможност и на живущите на територията на района, и на самите ученици да използват една високотехнологична и високо развита спортна площадка. Тук е въпроса за самата роля на общината, която можем да причупим в глобалния въпрос за самата роля на държавата. Няма как да бъдат иззети всички функции, да отидат в частни среди интереси. Така че тук е важно да се... Там винаги вървят едни сложни дебати. Точно така, които обаче не знаем къде се решават. Фирми... Винаги се стига до един момент, както преди беше обсъждано на държавно ниво, че в един офис се отива, оставят се едни почерпки и въпросът е решен. Когато това е в общинско или съответно държавната сфера, има много силен контрол, това не би било допуснато. Така че ние трябва много повече да увеличим търпимостта ни, защото виждате, че политиците постоянно говорят антикорупционни мерки, нулева толерантност, обаче не само, че не е нулева, ами тя все повече и повече се приема за нещо нормално. Да, вие сте син на дипломат, не би ли помогнал този дипломатически подход? Не, вижте, процесът е много по-прост. Той трябва да започне от всеки гражданин по-отделно. Защото много често се случва хората да искат да решат някакъв въпрос и първо да дигнат телефона, да се обадят, да питат имаш ли човек еди къде си да ми каже, отколкото да погледнат в самата институция или да говорят с официалното лице. Така да, че в предишния епизод ние самите станем... че също говорихме за влиянието и темата имаш ли човек в една песен. Ако ние станем наистина нетолерантни, колкото и това да е по-трудно, към всякаквата форма на корупция и на погазване на законите, нещата биха били доста по-лесни, отколкото да очакваме тези, които са с най-ниско обществено доверие, именно политиците, да могат да намерят начина и формулата си. Ако искате да върна към една много рязко тематична шифтване, бихте ли се доверили чат-бота да ви напише речта по принцип избори, да ви напише лекцията в университета и да ви напише изявлението в Столичния съвет? В това отношение съм доста консервативен. Може би не съм правилният човек. Тук може би по-младите колеги. Ами те се доверяват доста повече. Аз лично избягвам дори на други хора да давам да ми пишат текстовете. Гледам всичко да... не да излиза от мен, да е написано с моята визия, да, с моите говорили, чувства. Защото сме говорили, че ако това не е минало през теб и не си убеден, трудно ще убедиш точно другите. Точно така. То може след това да има някаква редакция, допълнителна гледна точка, която може да е изпусната, но тук винаги насърчавам личния елемент, личната позиция, която трябва да достигне до хората, защото именно това, което казвате тогава, много по-лесно биха били убедени хората. Второ, чат-ботовете, изкуственият интелект са определено добри помощници, но те нямат тази информация. Да, те могат много по-бързо да я обработят информация, много по-бързо да извадят от интернет, много по-малко време ще им трябва за изследване. Дори да я систематизират по зададени критерии. Но те нямат тази визия, която съответният човек има. Така че винаги, колкото и да е по-трудно, бих избрал сам да си подготвям, разбира се, допитвам се за информация, да, разбира се, вадя от интернет на моменти информация, когато няма достатъчно в наличната библиотека или
в други източници, но това е един последен момент и това дори го обяснявам на студентите, когато пишат своите курсови или дипломни работи, че интернет не е източник. Знаете, че там абсолютно всеки може да качи информация. А тя е хубаво да бъде. Програми вече това е допълнително, което наистина им реже главите. И затова казах и за по-младите колеги с цялото уважение, те, понеже виждат все повече и повече технологичната част. Mm. Ние бяхме последно поколение, което някак си успя да балансира между аналоговия и изцяло цифровия свят, така че смятам, че това е правилният подход. Ние трябва да бъдем адаптирани, но не изцяло да се доверяваме. И като финал, какво бихте обобщили за съвременния оратор-комуникатор? Вече третото десетилетие на 21 век преполовяваме почти. Ами, голямо предизвикателство на първо място, защото истински добрият оратор трябва да започне първо с подготовката, която изтъкнати учени, както сте вие, могат да им дадат. Да минат през човешкия фактор, както вие казахте, в тежка ситуация, в подобряване на самия говор и дикция и подготовката в писането на самите документи. Съответно да минат един курс. След това обаче да могат да адаптират това, което искат да кажат, така че то да стига до максимален брой хора. И трето, но не по важност, да осъзнаят, че нещата, това, което дори за мен на моменти е трудно, постоянно се променят. Живееме във високотехнологичен свят, информацията постоянно ни залива. Това, което ние сега получаваме за един ден информация, преди се е получавало за една година. Така че можете да си представите колко много мозъка ни се облъчва тази информация и второто предизвикателство, което е да се отсее важната от тази, която е или фалшива, или не носи необходимата информация, за да може модерният оратор да тежи с експертизата си, с начина си на убеждение, на говорене, на дикция, на поведение пред камера, да не преиграва. Така че предизвикателствата са много. Вярвам, че с бъдещите оратори ще стават все по-добри с ценните напътствия, които можете да им дадете като образование. И вярвам, че те ще се адаптират и ще ни изненадат постоянно с методите, по които успяват да се самосъвършенстват. Чудесен завършик на този епизод на подкаста «Ораторът на 21 век». Ще оставим вероятно по-широкото заглавие – комуникацията в различни сфери на обществото. Може да намерите този запис, обработен, след това в YouTube канала на Института по риторика и комуникации, в социалните мрежи, в Spotify, така че той да достигне до вас. Очакваме и вашите теми във Facebook групата на подкаста «Ораторът на 21 век». Вие слушахте «Ораторът на 21 век» с водещ професор Иванка Мавродиева. Споделете епизода с вашите приятели.